И здравейте хора, аз съм Коцето и това е моят първи клип. Днес ще разцъкваме Brawl Stars. Имам доста неща за правене, защото много искам да си дигна бролерите на 15 и 20 ранг. Просто нямах време наистина да играя на последък и мисля днес да ги дигам и да снимам за вас, за YouTube. Малко съм играл, Мегабика дори малко играх, но днес мисля да, пак казвам, да си дигам бролери, да играя и да снимам с вас, да играя. Идеята ми е да си мина също така и всички мисии, защото аз, пак казвам, не съм играл въобще. И нека да започваме, соло ще поиграем. Играя тази игра от наистина много време и нека да се забавляваме заедно. Малко ми е странно, защото това е моят първи клип и не знам, дано да ви хареса. Сега сигурно първоначално може да ме пуска срещу ботове, защото пак, нали, аз съм малко купи. Малета би, гадно. Добре, не започваме никак добре. Това ще пробвам. Не обичам да игра по принцип Отис. Силен герой, да. Ама просто нямам достатъчно пари да си ги апгрейдвам. Много бързо ми се харчат парите и сега. Много са скъпи за апгрейдите. И ще се опитам. Това дали ще мога да го нацеля. Така ще пробвам. Ама оф. Добре, свърши се. Дали ще мога, ако така те... Не, той път съм... Не! Оф, дайте да го сменим това, защото не мога да го играем въобще. Не мога да го играя въобще. На вас, кой ви е любимия бролер? Напишете в коментарите и също така напишете в коментарите колко купи сте. Аз само да ви покажа, това е моя клан. Ето го. Почти 500 000 купи сме. Трябва, мисля, че бяха 8500 купи или 10 000, за да може да се влезна в клана. Вече наскоро го направиха така, за да се развиваме в клана повече и повече. Казвайте също така какви игри искате да играем. Добре бе, що не ми върви тази вечер въобще? Гати. Казвайте какви игри искате да играем. Ще се радвам много да напишете в коментарите. Каквото искате. FIFA. Каквото искате. Minecraft. Всичко. Оправим бе, оправим нещо. Манди, дали ще мога да... Не мога. Кит, сега ще я нокаутирам. Или май няма да успея.
Добре. До тук добре. Трето място ще вземе. Опа, тая... О, Корделиус, не. То сега ще бръснем. Добре. И оттам. Чекайте се, хилне малко, че съм на един-два удара. Браво. Добре, че беше двойника ми, брат ми, така, в играта, нали? За да го убие. Ето, аз съм 33 000 купи, това ми е профила. Имам... събирам в момента за ето този скин на Фанк. Един от скиновете, който най-много ме кефи, който аз имам. Чакайте да го намеря, този, защото беше намален на 39 джема, още кога беше почти излезнал. И ето те също, много ме кефи. Нямах джемове, си взема други, иначе много исках. И къде ми е само, че на Едгар... Ето. Ето те. Иначе и ето скин искам да си купа. Аз съм напълно pay to win в играта, не съм изхарчил 1 лев за тази игра. Доста време си събирам джемовете, то лесно, то трудно, то се падат. Напоследък сега, като ги бъфнаха на всеки месец за получаване 50 джема, е по-добре, защото са с 10 джема отгоре, защото нали преди в стария пас, преди получавахме по общо за 2 месеца 90 джема. Тика ме обградиха. Добре, спрата го уби, месим там. Тия са се тимнали. Не. Али. Ей, такива най-ги мразим тиммейтери, баце. Значи аз съм се тимвал, ама... Въобще не можах. Толкова още ми остават. Още 3 победи. Тук имам демидж още да направя. После ще... имам и купчета да събирам. Това мап е много неизгоден за купчета, защото нямам нито една кутийка. Джемград после ще трябва да играя. Тук. Давайте да продължаваме. Тук дали ще мога да го убиеме. То бролер между другото е доста силен. Те сега малко го нърфнаха, ама пак си е силничък, защото това да имаш и брат, който да ти стреля с едно като клонинг и атаката ти е силна. Дет. Направо си беше дет. Стрелям така дали ще е добра идея. Мале, защо е? Аре, стига да е. Една купа.
Малека се прецаках. Малека ме яд в момента. Много ме яд в момента. Тук трябва просто да си знаете къде си стреляте с този бролер и да сте внимателни. То Мико в момента се прецака, що си изяби атаката. И сега, като го атакуваме... Те, Мико. Ей, сега го убихме. Чакай, то па избега. Ей, да ти се не знае, Микото. Да ти се не знае. Не ме стреляй, бако. Не ме стреляй. О, майко, как се сейвнах. Как се сейвнах само. Значи бях на една плюмка живот. Как се сейвнах. В момента съм с тази атака. Като не знам. Трето място, какво се прави? Изпълнихме си мисията. 500. Значи нямам никакъв късмет с тия стар дропове. Да, разбира се. Един път на високосна година ми се пада Legendary и айде толкова. Добре, че са поне ти от стар... това, не от стар, а от шопа. От шопа, добре, че са да ми се падне някой стар дроп, хубав Legendary, защото няма, брат, че няма нищо. Значи, не знам вие дали сте добре с късмета в стардроповете, ама аз ви казвам, приятели, това при мен е нещо ужасно. Аз един път отворих, сигурно 3 дена съм отварял стардропове, отворих над 10 стардропа и нищо, нищичко. Само рери, тук там неко супер рер. Един скин не иска да ми даде. Па се прецаках. Да му се не знае. То Мико. Значи аз си казвам, Мико си е no skill бролер. No skill. Въобще само подрипа там и айде. То грейт дали... Не, няма, мога да го убия. Ще ида натам. Или... Мога. Оградиха ме. Не с лошо. Аре бе, що нещо не ми се движи нещо бролера. Аре бе, що не се движиш? Баце! Заби се от юшета! Нема, братче. Окей, останаха 3 човека вече.
Добре. Айде, о не. Не мога. Добре. Нищо, второ място не е зле. Сега ще излезна пак да си взема стардропа. Супер ера, разбира се. Що да ми даде нещо друго? И ако се чуете, значи пак казвам, не съм на повечето хора, вече тия Лори и Лери, там не знам как се казва, вече са по 20-25 ранг. Моите са 13, защото нямам време да играя просто. Ето, на другите ми приятели направо те 20 ранг. 25. Просто нямам кога да ги играя. Пишете в коментарите този скин дали ви кефи. Точна алтернатива за син и червен. Давайте още да продължаваме. И поне да се опитаме до 15 ранг. После ще продължим с другите бролери. Тук малко се скатах в хращето, че стана много бой. Клипа се спря за момент. Нещо... Аз по-точно го спрях. За да ви спестия мъките само да гледате как играя. Аз стига. Ох, явно се не знам. Другам пари, сега ще взема 1000. Между другото, Леон е наистина много силен бролер, защото вижте, атаката му е 4 по 960 демидж. Това отблизо, ако ти влезне и примерно ако е с 4-5 power up, това направо ще стане наистина много силен бролер. Той си е много силен бролер. Кажете ми дали профила ми е добре. Вижте, това са бролерите ми. Ранкове. Само кит нямам, остана ми още няколко точки да изсъбера. Lunar Fame 1 съм. Ако се чуете... Не, всъщност едва ли се чуете, защото аз го бях започнал още преди кит да излезне. И Лори и Лери просто дадох доста от точките на Лори и Лери. От точките на кит за Лори и Лери по-точно. Този скин кефи ли ви? Защото аз много искам си го взема, ама после има още 99 и 49 джема, които да додам, за да взема телото това. Този скин малко ми е странен, но не е лош. И това е като цяло. Ще продължаваме още малко и може би се чуда дали да поиграя малко Мегапик. Пишете долу в коментарите вие дали минавате всеки един Мегапик, защото откакто се едно направих този клан, откакто го направихме с мои приятели, всеки Мегапик го минаваме и влезнаха доста добри играчи. Пишем си, правим челенджи заедно. Ако искате, пишете ми. Ако сте над 10 000 купи или над 15 000 купи, можете да влезнете в нашия клан. Пишете ми долу в коментарите, ако искате. И това е. Когато мога, ще снимам още клипове. Ще се опитам абсолютно всяка седмица да има. И много скоро, когато искате, мога да направя фейс ревю, ако нямате нищо против.
Дем, защо стана така? Ох, малко се прекратих. Надявам се да ви харесва контента, който качвам и ще качвам. И се надявам да ви харесват клипчетата. Ако ви харесва, натиснете щупете лайк бутона. Аз не съм от тези, които се молят за лайкове и сабскрайбъри, но се трябваше да го кажа, може би. Това ми е първото клипче. И надявам се да се забавляваме заедно. Мале, ама дали кемпа яко? Дали ги кемпа яко? То Леон обаче не успя да го убия. Пак ли мистер Пи, бе? Мистер Пи е много опи бролер. Просто откакто това му го направиха само атаката, така да му се отваря куфара при удар, без Стар Пауър, е наистина много силен бролер. Не мога, просто и Леон, и мистер Пи. Само Едгар нямаше да ми влезне. Абе, този бролер днес ще го дигнем ли, бе? Оф, мале. Ще ви спеста качването на следващите купи и ще се завърна след като го кача на 15 ранг. Ако остане нещо интересно през играта, ще включи докато го играя още Лари Лери. Нали, като играя от обрана. Разбира се, че ще ме убиеш. Да, да, разбира се. Ще ви го спеста това. Защото има още така си играя. Ей, тази мек ще... Ей, тя па тъмън се съживи. Тъмън исках да убием и тя се съживи. Но беше заспала. Гати. Оф, най-накрая го дигнах на 15 ранг. И сега ще поигра малко Мегапик. Ще изиграя сигурно 1, 2, 3 игри. И това ще е за днешния епизод. Понеже е само Бробол, Фанк е наистина много силен на Бробол, ще го поиграя малко в него. То всъщност няма значение с кой да почвам там. Тук си го избирам, просто така по навик го направих. Избирам си Фанк. И с Едгар съм добър, нали, хората казват, че много хора казват, че Едгар е много скил герой, защото почти е така, защото буквално спамиш атаки. Ама понякога трябва да знаеш едно къде си скочиш, защото аз, нали, много си харесвам то Dynamite. Аз много си харесвам Едгар, защото много ме кефи бролера, стил играене, просто много ме кефи. И Фанк е наистина борбен, защото аз много обичам да влизам в битката и да играя. То иначе не ми е интересна играта. То, нали, затова трябва да се играе, за да се биеш в битка. Да се бием в битка. Да се бием в битка. И така, приятели, това е мое мнение, нали? Надявам се този епизод да ви хареса. Да качвам... какво правя, бе? Да качвам още повече Brawl Stars, FIFA ще почне да качвам. И каквото още искате вие, Minecraft, каквото решите. И то Бо. Не можаха и бях на малко кръв. Бо също е много силен. И даже наскоро му бъфнах, така да нърфнаха му атаката. За който не знае, 100% повечето хора знаят, но бъф е да направят бролера по-силен, а нърф е да го направят по-слаб. 100% повечето знаят, но за който не знае, аз да го кажа и да ви помогна. И към... много мраз така. Да ме зашиметат и направо Фанк после направо ни избива.
Те. Нямаше смисъл, аз си дори да бях си пуснал улта, нямаше да мога. Аре, стига бе, то гаджет, що не се пуска да ги зашеметя? Шо улта не ми се пусна, бе? Не, как ни вкара това, бе? То пусна ли си атаката? Аз нищо не видях. Ох, така много мраза. Аре, тази игра се стягам. Трябва да играя по-сериозно. Classic Game. Тая карта всъщност е много добра за фанк, защото може да се стреля по-добре и когато се пусне улта има повече отворено място. Но следващия път, когато ме пусне с тази миналата карта, ще пробвам да играя някой друг бролер, ако ме пусне, нали? То Буни направи известно време преди мен. Това беше много добре. И Сърджа малко си прецака улта. Добре, че Була ни направи и време. Тук малко попрекалих с улта. Али, тук не можах направо. Нямах ни атака, ни нищо. На всичкото отгоре не можах и да я трикшотна. Мислех, че съм я трикшотна, то после на видеото ще се види, ама сигурно като съм ходил и заради това не е станало. Егам се, не знам. То не можах да го убием. Давай, Бу, можеш. Мале, то сърчка ме пропусна даже 2 пъти. Чекайте с ката малко да си завърна малко живота и излизам. Той вкара. Нищо. Перфектно даже. Ще изиграя още една игра и това ще бъде за епизода. Нека да видим. Пак този евент, супер. Пак ще игра с фанк. Не искаха май да игра с Пайка, но... Той също ми е на 11. С Hypercharge, да. То на мене, реално погледнато от тия всичките Legendary Star Drop, които дадоха напоследък, май бяха 3. Мисля, че бяха 3, да. Които дадоха в безплатните, само Hypercharge ми се падаха. Значи, на Чарли ми се падна, на Бу и на Джаки май. Не съм много сигурен. Знам само, че на Чарли ми се падна със сигурност. На Бу. Не, на Бу май си го има. Аз точно на патроните на кол се набутах. Какво направих? Мале, тия сега сигурно ще ни бият, защото са бая добри. Мале, аз използвах гаджет на клонинга, не на истински. Мале, се прецаках. То направо ни разруши цялата стена колт. Аре, стига де. Тя направо ни избиват като...
Да, то сега ще ни вкара гол, нали? Разбира се. След като ни разрушият цялата стена, нормално, че ще ни... Стана малко техническа грешка, защото малко ми писаха. Ще изрежа някои неща, със сигурност. И тук ни биха. Ще ви спестя последните секунди, как ни убиват. И да. И това е за днешния епизод, приятели. Надявам се да ви е харесало. Аз бях Коцето и до нови срещи.